Пиано си пеел и работил нещо. Косево се казвам се, своя дом в клоните, тук ще си построя. Ще се ни усмивка, аз живея, никого не мисля зло. За едничко нещо аз копнея, си отгледа миленца. В това гнездо имам си три ячица и очаващи ми се излюпат три пиленца. Ще ги храня, ще ги науча да летят и сами да си хващат мушици. Нямам търпение, ще бъде страхотно. Не ще си, лукавата измамница кума Лиса, научила къде живее косето и намислила как да изяде всичките му яйчица. Една сутрин, докато се разхождала из гората, приближила гнездото на косето. Колко гладна днес съм аз! Ау, гладна! Май надушвам перушин, ще си хъпна яйчица, може пък и нещо друго. А, я виж кой е тука. Добър ден, Косе Босе. Добър ден, Кумалиско, какво те води насам? Дошла съм да те помоля за... Добре де, едно яйчице. Мама и тате ще ми идват на гости и искам да ги гостя както подобава. Косе, Босе, ако не ми помогнеш, гладни ще останат моите гости. А за теб всички казват, че си много добро и добродушно. Нали не искаш да останат моите гости гладни? Косето повярвало на лисицата и дало едно от своите яйчица. Лисицата го взела, сбогувала се с косето, едва направила няколко крачки. Колко е глупаво това, Косе, Босе. Аз сама ще си взема яйчицето и утре пак ще дойда. На следващия ден измамницата пак дошла. Добър ден, Косе, Босе. Добър ден, Кумалиско. Ах, какъв хубав лак съм си купила. Между другото, кака и бата ще ми идват на гости. Аз тях много си ги обичкам. Та дошла съм да те помоля за още едно яйчице. Натъжила се косенцето, че трябва да жертви и второто си яйчице. Но нали било добродушно и решила да... Лисицата го взела, сбогувала се с косето, едва направила няколко крачки и... Колко си глупава, Косе, Босе, аз сама ще си изям яйчицето и отне пак ще дойда. Научила се измамницата да хитрува и на последния ден пак дошла. Добър ден, Косе, Босе. Лисо, остана ми само едно яйчице. Не искам да си давам него. Веднага ми дай яйцето, глупаво птиче! Или ще събора дървото и ще изям яйцето и теб. Косето много се оплаши. Разтреперило се и дало на лисицата и последното си яйчице. Утре пак ще дойде. Косе, Босе, утре пак ще дойде. И ако не ми намериш яйците, тебе ще те ям. Косето много се разстроило и не може дори да си намери място и литнало да търси помощ. В този момент през гората минал мурчо кучето на дядо Петко. Аз съм мурчо кучето на дядо Петко. Строг пазач съм на лозето и двете ниви. Ако някой се опита да краде или пак да влезе без да питам, започвам силно да лая и дядо Петко чува, подгонва некаления гост и той ще си изпати, ако не тръгне бързо. Ще си изпати! Да, ще си изпати! Много е
много разбойници бродят в тази нашата гора. Хм, май някой плаче. Какво има, Косе Босе? Защо плачеш? Как да не плача, Мурдо? Лиса ми взе всичките яйчица и ме заплаши, че ако ни намеря друго яйчице, тя мен ще изяде. Така ли те заплаши тя? Така ми заплаши. Така ли, Мурдо? Да, също и. Добре, Мурдо, до утре. Чао. Дошла лисицата да изяде косето. Косе, Босе, намери ли ми яйчица или тебе ще те ям? Лисо, нямам... Лисо, нямам повече яйчица, но и там в шумата има една дебела кокошчица, нея вземи. О, кокошчица ли? Много ти благодаря, Косе, Босе. Ко-ко-ко-ко-ко, къде си се скрила на кака кокошчицата? Кака ще направи чорбичка от теб? Своята хралупа и се скри. А Мурджо? Мурджо я досън обикаля отвън. Излизай, Лисано! Няма път! Излизай, ти казвам! Аз ще те пробуша много пред тебе. Ще ме поредиш на кукулията. Понеже лисицата взима ни розови хапчета, като се успокоила и започнала сама да си говори. Ах, какви добри ръчички имам аз и кръчета, и очички, и опашки имам аз. Добри ли са? Да, добри са. Мили, как е ни ръчички, я кажете как викахте, но де ви гонеше кучето? Беше иске да бягаме, Ау, на кака ръчичките, кака ще ви купи ръкавички? Я кажете как викахте, но де ви гонеше кучето? Ау! На кака крачетата? Кака ще ви купи обущета? А вие как е ни очички? Я кажете как викахте, но де ви гонеше кучето? Чичките, кака ще ви купи очуца? А ти как и на опащице? Кой аз ти? Да, ти, милечка, я кажи как викаше до дете гонеше кучето. Аз вика, дръжко челиза за опашката! О, ти ли каза? Да, дръжко челиза за опашката! Е, сега аз тебе ще те дам на кучето. То кучето сигурно се е тръгнало, но аз малко да оплаша. Е, нали трябва да оплаша? Дала Лиса опашката си навън и какво ми се случило? Е, Мурджун бил позадрямал, но като подушил лисичата опашка и... Ах, тази лисица колко е глупава! Съдрал Мурджун кожушчето на Лисана и тя дълго време не закачала никой в гората. Всеки има нужда от приятел, перен на света, който да е с него и да му помага в беда. Всеки има своите дали болки и мечти и копе с приятел да ги споделим. Summer.
обаче всек се весели. Истински приятел, ето те, каквото и да си, със